Днеска кой да закъснева друг? Е, бе, вземал си яде би каската. Вика, забрих каската, взема, бе. 8 души, Вито 600. Трябваше още некой да има май. По мои изчисления, ама... Е така малко тренировач. Тръгва, бе. Лека по лека тръгва. Не. Що съм си ядосан? Ма викам айде, ама вие си барборите нещо. Викам айде. Представи си тази цялата права. Чакай, додолу е пълна. Е, това се пълни до козирката. Е, тук некъде са 6-7 часа. Е, тук са най-бързите, а това е старт. Финала. Отро. Касачи ще видим как ще късате. Наяро ще ревете. Къде е прекия път? Къде е прекия път? Къде е прекия път? Прекия път е едно надолу и пак... Да, е тук на 50 обратно да бои. Жерничко да. Толкова бърз. Дай с това. Натискай! Натискай! Не се вози! Натискай! Всичко боли. Всичко боли. А вчера ходих малко да косим. И се... Ама трасето, това за екселото. Видях, че нещо се писал. И жегата му уби направо. Жегата не ме уби, ама... Почнахме към убийството. Е, да. Гледаме. Ставаше въпрос там от инсибира навръщане по синтрата на ковита. Навръщане е челно с некои. Да, той навръщане е нашето за гадно това. Това е такова фалшиво равно. И ти натискаш. Има с балканчета, с поршета. Тоди къде е, бе? Е, ама я. А Методи къде е? Беше тук с вас, бе. Не знам да е друг нови, ако не знам. А шо? Ще го изгубим, ако... Къде е Методи, бе?
Едно, ако тук го няма. Лошо, изоставащо от сега. Ето тук обичам да ги изпреваря малко, защото после ми пречат на спускането. Тук е сухо на барут, бе. Тук винаги има вода къде още тече. Сега е сухо на барут. Ето тук седи моят приятел, кадровия фотограф. Много често. Ще махнем тук хубаво. Да. Ти си виновна, така ли? Ако се загубите. Ей, толкова! Ето си чакаме този. Колко вики да качваш, иде, винаги трябва да спусваш. Това тук място ми е за отстраняване на аварите. Сега ще чакам метода и продължаваме нататък. Забравя спусканията да ги снимам. То това е интересното. Набира как диша човек. Който не е карал Витоша 100, след първия баир следва е такъв тармак, камичета. Спускане. О, е приятно. Вода е топа спускането. Има маличко тук да качи човек, но после пак е спускане. Тя ще чекаме на Тоди да продължим. Гледай много да не кръшкаш. Аз се израдвам тук на спускането, но ще го чекам долу. Обожавам тези спускане. Това без на скорост. Аз се качим на гръба. Дай, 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 дай! Аре, о, карай, не бутай! Ето, буташ ти аз, Джо. Така ли се бута 100 км? Карай, карай! Сега сингъл трека, нали? Да. Да, моето любимо. Не, бе, не още. Тук има... Бая повече още. Сигурно трака, ама не баш, тук мога още да се изпревара. Още е широко.
Спускането е мега. Сега ги ви спаднат зъбите. Той клон искаше ми украдне часовника. Е, тук всички бутат. Без тия първите ненормалници. Повече си бутат е така. Сега нещо не ти е на крака, не има. Не, не, тук, тук си караме. Имаше едно друго бутане по-нагоре до реката. Маркочко. Да покатериме. Сега сваниме. Две предавки. Ще отслабна ли някой ден не това да го карам? А не да го бутам. Без да си гръмнем краката. Вигам, ще доживеем ли това да го карам някой ден? Защото тук си изгърмим краката. Веднъж го карах. Ето, там и ще да получим. The fun starts here! И тук пак и чакаме момчетата и продължаваме натам. Welcome to the single track! Иде ли метката? Тя да се не загуби, нека да се чуди после. Давай, тука се кефи. Тя нема къде объркаш.
Не, бе, нещо. Нещо се обръкана, о! Нещо ми се чини, че така ли беше тук. Тук не, не, така е, така е, тук почва синята. Че, че тук го минавам на. Тук го минавам на нищо не виждам. Карам по хората. Изобщо не съм. Бате, тук няма вода. Ти представяш се. Чекай, че. Да. Дай сега сме нагоре. Ето тук е едно красиво бутане пак. Хората пресичат. Хората пресичат и нека какво е от тук го взимат. Сметеник. Его. Май ти казах да падаш пред мене, бе. Нема падаш отзад. Тук хората пресичат, е там горе отляво. Ето тук наистина е голямото задръстване. Но наистина бех забелязал, че горе по асфалт отстрани има такива неща. Никой не съм минавал толкова бавно. Време е за синглтрака, любимото ми нещо. Сигурно никога не съм го карал толкова бавно, спокойно. Но сега сме на тур. Най-хубавата част от Vito 600. Общо взето. Което ме подсеща, че трябваше да се обадим сигурно на един чиляк, който живее в близост. Можеше да дойде да се повози, примерно до Ярво. Забравяме. И буквално може да се кара почти по инерция. С леко натискане на педалите. Така че сте си скривили от това качване, тук ще вземате дъх. Пак ако се усещате мега силни, това е значи не сте дали газ на изкачването. Къде падах аз, бе? Къде падах? Настъпи малко, де, тук е равно. Падах някъде по-натам. Доста сериозно с синята стрела. А, тук как се подърви и дръбцата. Майки ти ебахи на тази гора. Извинение и без. Много дърва, много нещо. И все млади борове. И буки. А, тук бе забръча малко. Удобната работата. Тук никога не съм знаял колко точно си държа седалката дигната.
мега яко. Много го обичам този сингъл трак. Трябва да съберем самоковската дружина, си направим един такъв. Що намалих толкова? Никой не знае. Леко там. Ти има изненадки тук там е. Сухо на барут. Гвеста. А! Тук толкова сухо не е било никога. Да? Никога не съм го виждал толкова сухо. Никога не съм го виждал толкова сухо. Пет пъти съм бил тук, пет пъти съм газил кал до ушите. Ето тук е някаква такава глина, дето. Обаче хубаво, че тази кал тук не се лепне изобщо. Ай, продължаваме. Сега го изчакаме малко. Бати странното. Много странно. Яко е тука, нали? Тука е много яко. Да. Е, под много дърво. Под много дърво. Не, трябва, ма. Чекат последната седмица. Тука ми е любимото. Майя пък къде не избега толкова? А, как се пребах? Пребах се! Отдесно, отдесно. Нови неща си откривам на Вито 600, дето като си сганал и натискаш като идиот. Колко си можеш, де? Общо взето, периферно зрение нема. Трябва в опост. Тук направо си лепиш околта и това Трябва на газ тази кал. Я намалих пръстака. Свърши се почти сингъл трака. Това става много тъжно, като стигнем до асфалта.
Карай бе, базика се. Изкарах ли ти кола? Идва. Ето, сега ще ти покажа къде падах. Ето има някъде завой. И съм заселил с 3-40, ето тука. И е така като мая някаква женица застанала, ето тука на завоя, ето тука. Е, там се фърлих. Е, там се фърлих долу в раските. Е, на тоя тука завой беше, сигурен съм. Чу ли как му изкараха къл или не чу? Он притепериш, ще падна в коровото. Това е вместо клаксон ли? Кое? Лево е вместо клаксон, да. Иде товарния облак. Ох, закачих каската, брат. Леко. Методи е плътно зад мене, не се претесняй. Тука. Раске! Вземи тия, Раске! От горната част на Single Track, ако обичате. Са на Single Track, ако слезни това да го ходиш. Не го спускай. Да. Ама нощеска. Тук бегат и тия кони и ме бават майката. Лепите Майя! Леко. Внимателно. Ма изобщо не напълно. Карай си спокойно, слез си. Държим 3 метра дистанция. Карай си спокойно. Аз се радвам, че виждам неща, които никога не съм ги виждал на Витоша 100. Да, защото тук така съм сгранал и зрението ми е буквално една точка пред мен, откъде да мине гумата, нищо друго. Сега си гледам нагоре-надолу, виждам пътечки, разни камъни. Много интересно. Човек е трябвало да го направи и е така. Той без това съм бавен, ама тук не съм. По изкачване съм бавен. Е, още е някаква пътечка нагоре. А? Говоря по принцип. За мен всички над 7 часа са си бавни. Другите са по-бързи. Най-бързи е 4. На 5. 6, 7. Е добре. Баси колко е приятно. Това си го трах, че е така. Куче ли е това ли сърма? Кучета. Ей, Шаро! Ей, чекай, не се лига, бе. Аре, бе, какво правите? Виж, че кучето има пред нас, ма умник, да скажат, кучето ли аз газим? Да, бе? Да, бе. Е, то се лигави зад мен. Добър, бе. Не фаща, бе. Не фаща. Не те чуя.
Това се едно е запълвано тук. Бате, аз не ти казвам, бе, тук как минавам тия неща 5 години не съм ги виждал. Извикам лево! Лево, мамка ти! Лево! Лево, бе! Чакам на селото! Чакай малко да покараме наистина тренирова чуче. Умекна, майка ти мръсна, умекна. Трябва да сменим тази гума. Директно ми спосадя за воя. В момента е сигурно не повече от една атмосфера. Ех, да се видя гумата. Ти развали кифла. От сингъл трак. Са един път. Бията през лицето колко си искате. Това е дъжд паклет. Чакай ги, изчакаме тук. Чакаме ги, не са се обакали. И продължаваме, ето след малко е селото. Гумата уж. Оп, оп, четирима сте. Четирима сте. Това е хубаво на моето колело, че по принцип главината се чува оттам далече. Приятен завой.
се вика змии гущери. Сигъл така, е брат. И тук става задръстване, затова бързаш, сингъл трака да има бързи хора. Внимавай тука! Не направиш по стотия като мен. Ау! Леко с камъните. Нищо не видим тука! Нищо не виждам там! Намалих, че не видим, мамка му дай, чумто. Ще се отстъпам някъде.
Колкото да е яко тук. Тук се кара внимателно, защото свършва сингъл трака след малко. Он не ме чуе, защото е далече. Тук карат внимателно, така че не се силие в тази част на завоя. Не, а и те много спират там. Страх ги забият спирачки, ще се забиеш някой. Така че там внимаваш, нема да спечелиш бог знае какво. Да, точно така. Аз за това им разправям, че сме тръгнали да обяснявам къде какво е. Диди, бат Яндък. Защото на него ме стае много лесно, изведнъж има нещо гадно и се чуди за какво става просто. Такъв отпуснеш се и викаш, а тук яко газ. Е тук ако не внимава, човек е право камък. Да, тук съм виждал един, се набил камико и човка и директно си размаза лицето и ръце не може да сложи. Само чух бжжж, и това беше. При тая навалица не дава зор. Е така. Коста грозна. Е, тук пак е лесното. Ето тук има изненадка. Как си засилил? Бум! Ето тук има някакво камъка. Защото тук си рано сутринта. Тук си 7 и нещо. 7 и нещо. Слънце нема. Сега сме 9:20. Ебати. Бате, 2 часа до тук ли бе? Ле-ле! Ебати ботовете! А на бали да се много заради тези двама? Ей, тук е така... по-вляво, че... Тук е лесно. Вече. Е, сега ще свърши сингъл трака, ето къдолу.
тук свършва сингъл трак. И слизаме там долу на асфалта. Сега... Аз съм си взял и от тук, и от там. По принцип не де от тук. Заобиколи си я от там. Даже хората тук го слизат пеша. Не, за мен не е чак толкова странно. Преспокойно се слиза. Обиколете! Обиколното! Ели пеша! Ели пеша! Ей, тук си викаш асфалт. И като почне асфалта, лошо да ти стане. Сега ще умре на дъханяк. Айде, о, да не много надъхаш. Да не много въртеш, давай. Айде, бе.
толкова е големо свет, къде и не мога да фана за овъл ботовете. Това от лево не се ли заобикаваш? Да. Добре. Жебурняко. Ай, сега вземи тоя баир. Малко полетата за снега. А, колко е красиво. Очакваме батмето. Тук на спусканията да направи някой мега коловоз. Лекинката. Тук е калничко, ама наистина, ако не вали. Калм, колко карае, му не се буташ на лукълта. Не ме дръж, бе, дай, бе, клона. Карае му. Помиеш ли се? Да, ето към Методи мога да се измие. Така е. Тук е едно от най-красивите места. Обаче става жега. Витуша. Шумиста. Не е толкова красива. В тази част по-ниската. Хух. Силата почти винаги. До тоя бир го минем и да дойде равното и спускането към язовира Студена. Тук ми придойде палъра. Сега
спира. Я. Ще се да играеш след малко ти. Батко ти Методи днеска с бански така. Ти да не си дедел на... тук не я завил да се баняш, бе. Видуше сто правиш, бе. Ни се... моткай. Аре, настъпи на равното, бе. Ядзо, вие стодена. Бе, чужденец, може и така да го кажеш някак. Тук какво е хладно, хубаво. После се мрека да ямам. Тук е екстра. Топ време до момента. Ай, но къде са минали? Те тук през тази кал. И после е тук десно. Макя. Та не е лепеща се. Хубава кал. Лечебна. Ай, 12 км асфалт. До Чуй Петлово. 3 часа се мутаме до тук. За 30 км. Вървиме в 10 часовия план. Уш. За момента. Пак да видим. Ей, то Байрдо. Чуй Петлово, край нема. А Майя си ме взе за закуска тук. Бех и отминал 7 км. Ея там точка. Направи кака. Друго си е да си женско и да си 60 кила. Жизнено важния пункт на Чуй Петлово. 4 часа се мутаме до тук. Ай, свърши се равното. Този дебелия, що не го дръпнахте долу? Или настигнахте ли един дебел? Знаем, че е така катерът. Другите... Ай, така се катери. Виж това хубава скорост. Си качват хората. Идвал дебе. Бат Методи свърши курс. Затова бавничко, чакаме го. Тук там е и те така. Какво иска? Що искаш, бе? Какво иска? Оти? А, има друг път. Трябва качиме на високото път тогава. Тук е равно. Спускане по-после. Има време да спуска. Ето тук е другите морени. Любимите ми камъни. Ето къде е много готини. Е, само и да ги разгледам даже. Не се готини, а? След малко. Е там горе. Ето към едно спускане сега. Май... После има едно качване и сме пред гледката на Рила.
преди нивите на Ярлово. Горичката е много приятна. Едно хладничко. Много е добре. Ще ги чакам малко на моите хора още малко. И продължаваме пак. Ставайки с Мидо за слона, тук също е много красива част. По повечето пъти си гледаш песъка и вратиш като ненормален. Точно върви това. Ето тук засили. Е там гората има окачване само. Средата е ла, средата е много. Чара е така. Красота, дами и господа! Абе, не е лошо е така, ама. Никаква тренировка не е днеска, ама. Не е лошо е така, да. Човек да си припомни кое какво беше по витъщето. Почнах да хълцам. Значи викаш, викате това е да има човек сила тук като стигне бързо. Е, сега ги разбирам тия. С каква свежест могат да си напъва тук. Е, там горе обаче ще биеме лев. Няма да караме по въстото. А ще биеме лев, за да слезнем в Ярлово по-рано. Да оставим методката. И... и ние по асфалта ходим, вземем колата и го приберем. И ви чакам на разклона! Да, си направим една малка хипа. Да ви взема тръгна за Слон Петрус. И тогава надолу. Тук е тегъл. Тук трябва
я читват първите според мен от тук. Късата Витоша 100. Това е нормалното в Митко. Тук е нормалното трасе, от тук ще ми си минеш нагоре и въртиш бая. А иначе от тук е право в Ярово, си за по асфалтовия път. Тук е късото. Ооо, майка ти как! Какво дърво ще внася, какво! Ръщито ми! Еба си асфалта, майка! Това прилича на... Комбинейска гора. От нисък тип. Старопланинска. Стига реваре. GPS. Знам, че съм на грешня. Евакуираме се. Застинят и починат спирачките. Чека да гледам какво ги стискате. Миришите на накладки. Аз това така, много го стискаш. Не трябва постоянно го държиш. Трябва така. 10 метра го стискаш. 2-3 не. Пускаш, да мога да се охлади. Иначе е постоянното... Това ще стара ли лав. Ти май само задния, предния не ми се вижда много. А не бива. Тук трябва да се работи повече и с предния. Че тя спира по-силно, по-бързо. Някакъв човек си броди долу. Ей ти го, Ярво. А само къде е? Айде, екс тайгър, тайгър! Давай, тайгър!
Не! Да бе, сматки, да помня. Скрито омех бе. Дояво, ти е толкова. Толко събира. Това е поле. Толко зарезваме, асфалтец, колите и стига толкова. Рилските късоти. Избрахме ми по асфалта. Малко по-дълго. С около 2 км. Но пак. Но пък. По-лесно. Ковачевци и нататък към Ярема. Асфалта Свети Ярема. Е долу вдясно. Се слиза до гьолчето. Но ние по асфалта се приберем до началото на Витоша. Стой така. И си им да вземем моя бот Методи. Абе, надолу си е надолу. Ето го не бях карал колело. Но тук и за кола не е. Така му и за колело. Още малко и сте при колата. Личностката тренировка приключва 10 часа и 10 на минути. Като от Ярово, като го заебахме Методи, го ударихме на асфалтец. Методи беше най-добре от всички. Най-добре беше, защото 3 да. Часа си седе, братче, на такова, на кръчба. А ние върти тук 100 км. И по малко се върнахме до Ковачевци, оттам по асфалта до тук. Пак си има 7-800, си има деневилация, но положението е такова. Отиваме го вземем тоя бот и се прибираме. За нашите страдания дайте по един палец. Еми така. Айде така. Айде, чао.